аз работя по принцип само в понеделник, след което почивам до неделя и в събота пак започвам да работя, като в петък правя една кратка почивка от 15 минути, за да мога в сряда да издадем това, което сме направили. А вторник? В вторника вече, за разлика от понеделник, във вторник работим. Но в понеделник, ако сме почивали, работим и в сряда. Комбинираме вторник и сряда, започваме, за да можем в четвъртък да се отчетем, да натоварим и тогава вече в понеделник спокойно можем да започнем да работим и почиваме в петък. Кога почива? Сряда е най-добре. За почивката, кога казахте, че е най-добре да се почива? Най-добре е в четвъртък. Но ние за всеки случай почиваме във вторник. Професор майор Донев, добре дошли. На какво дължим този външен вид? Добре заварили. Облечен съм по този начин в знак на уважение и на почет към професията на авиатора. Тя е трудна професия. Еми, трудна професия, много... Професия, която много деца, така се каже, се вдъхновяват от нея. Професия, свързана с изключителна интелигентност, подготовка физическа, кондиция, концентрация. Самия аз като дете иска да стана летец, но бях много слаб в математиката. В математиката? А то се изисква висша математика там си. Аз висшата ми вървеше, но елементарната математика много трудно. Много... Там основно... Там повтарях, пък висшата добре, но понеже за летец се изисква първоначалната алгебра, първата математика, там трудно. А коренувахте ли? Коренувахте ли? Корени имахме много. Коренувах основно на пролет. И вече като поженем, като оженеме, късна есен, минавахме на ирационални уравнения. Имате ли теорема, за да затворим тази тема? Да. Любима теорема. Любима теорема. Това, любимата ми теорема е на Енгел Бирм Хаменхаудер. Това е един поляк, роден в... Ако не се лъжа в... Ще да кажа в Гьоте институт, но отвън, пред вратата. И теоремата е C минус H по E е равно на U. Като U е? U е универсалното твърдение на Дронг. Дронг? Дронг, да. Това е един друг израелски математик, който при него интересното е, че той така и не разбира, че е математик. А какво си мисли, че е? През цялото време предполага, че не е. Но майка му един ден му казва, и това е става причина той да напусне майка си някъде на 62-3 годишна възраст. Не мога. Добре дошъл. Не заварял, светлио. Добре дошъл. Сега много зрителски въпроси има, откакто обявихме гостуването ти преди 3 дни. Започвам с въпроса да... Ох! На Детелина Цанева. Тя те връща в детството. Може би се познавате. Въпросът е... Не я познавам. Не я ли? Не я познавам, тази жена. Кои са най-ярките ти спомени от времето, когато учеше в основно училище Брати Миладинови и ходеше на бригади? И от детството пред блок. Още тогава си беше колоритна личност, и казва тя. Ами в училище ми беше още взето и забавно, и мъгливо. Защото наистина не бях от добрите ученици. Не се учах така, както трябва да се учи един човек. И то не може само висша математика. Да. Основно физическото ме привличаше и пеенето. И пеенето? Да. И си спомням, че имах и рисунка.
докато бях в основното образование, пирамида. Пирамида? Да. И помня, че учителката по география, ако е жива и здрава, дано да е жива и здрава, жената Шейнова се казваше, веднъж ми беше казала, че от мене нищо няма да стане. Това сериозно? Да. И аз някак си го приех много, как се казва, на бургия това, на нож, на... Казах си, айде да видим пък. Не ми казали, че оттам започна всъщност. Тя те амбицира. Не, не е започнал оттам, разбира се, но смятай, щом съм го запомнил, това е било в, може би, там 6-ти клас някъде, 6-7-ти клас. Много, много силно впечатление ми е направило. И в квартала правех такива карнавали, заедно с другите деца, организирахме увеселения, в които никой не знаеше точно какво трябва да прави. Важното е да има желание, страст и да не се спира. И как завършваха тия увеселения? Не помня. Но помня, че пишехме покани. Без памет. И пускахме в пощенските кутии на всички в квартала. И те идваха, баби, дядовци, родители. Идваха с столчета, си носеха и гледаха. И просто и едните не знаеха защо са там, и другите не знаеха. Но всичко това имаше нещо необяснимо, очарователно и магично. И аз го наричам... аз го наричам обаянието на страстта. На страстта. Да правиш нещо, което ти идва отвътре. Може да не знаеш точно какво е, да не знаеш какво постигаш с него или какъв ефект, но важно е то да излиза, да го правиш. Още един зрителски въпрос. Стефан Ненков, фотографа, има един въпрос предизвикателство. Гледай внимателно как Робърт Де Ниро се обръща към Тръмп. Той е толкова отявлено глупав. Той е нещастник, куче, свиня. Той е мошенник, измислен творец, тъпак, който не знае какво говори. Не се подготвен, не хая за нищо, играе си рисковано с обществото. Не си плаща данъците. Той е идиот. Колин Пауъл го каза най-точно. Той е национално бедствие. Та Стефан те пита, защо няма уважавана и обичана обществена личност у нас, която да направи подобно нещо и телевизиите да го излучат? Стефко е много умно момче и знае, че този въпрос много ще ме жегне. Аз бих направил такова нещо и съм го правил на сцената обаче. В ефир... може би не съм толкова... Сложил съм си някакъв праг, който е праг на благоприличие. Който обаче мисля, че след време ще падне и той. След колко време? Просто съм добре възпитан от майка ми и баща ми. И затова гледам да се сдържам и да съм коректен, колкото мога по-дистанциран. Обаче по някой път наистина ме вводяват някои неща и вероятно ще дойде време, в което и аз ще направя такова обращение. Тук идва логично следващия въпрос. Мариан Цолов те пита, всенародната обиж към теб е огромна и заслужена, въпреки че политиката не е твоята характеристика, наясно ли си, че ако се кандидатираш за президент, ще спечелиш? Естествено, ще спечеля. Защото не съм лъжец, не съм измамник, не съм дървен философ, защото си обичам народа, обичам си страната. А занимава ли ти се с такива неща? Не, не ми се занимава. Не бих се кандидатирал никога за такова нещо. Защото тогава няма да съм аз. Но, ако се кандидатирам, ще ги смажа всичките до един. Убеден съм от това. Да видим какво те питат зрителите още. Алекс. Сега, преди въпросите, които са много, малко добри думи. Започвам с Дани Иван Тасеви и семейство Тасеви, които пишат много го харесвам, много му се възхищавах, гледах представлението, сватбите, беше страхотно, канят те в Кюстендил. Наш зрител с инициали ВВ
предлага спектаклите ти да излязат или на книга, или на диск, за да може, цитирам, просто когато ми е тъжно или в мен нещо е заспало, да го погледам и да се посмея от сърце. Въпрос от Димитър Бонев, голям актьор и човек. Какво би променил и въвел в учебната програма, ако беше министър на образованието или учител? И един въпрос от Тервел Пулев, който пита, откъде идва любовта ти към бойните спортове? А, благодарим на Тервел. Кой пита? Те са Тервел много Пулев. Тервел Пулев. Да, Тервел, да. Благодаря на Тервел. Ние така станахме приятели. Той ми даде златна карта за неговия клуб. Ходя там от време на време. Аз винаги съм обичал бойните спортове. Дълго време съм се занимавал с айкидо. Сега се занимавам с други видове. Наскоро станах приятел така с едни други хора с отбора по бойно самбо, националния отбор. Треньора, с който работя много често, всеки ден през ден, Никола Дипчиков. Той е един от нашите изтъкнати ММА бойци. Спортувате активно, биеш ли се? Не. Или по-скоро кондиционно? Кондиционно, така, правиме и някакви неща други, но бойният спорт много, има много качества. Помага ти да се владееш. Не само. Той развива много добре интуицията, развива механиката, развива увереността на човека в неговите качества. Тоест, той му дава реална представа какво представлява самия той. Не те заблуждава, не те кара да се чувстваш. Докато сега не искам да обиждам, но хората, които предимно дигат штанги, според мен са в една лека заблуда. Защо, бе? Какво си мислят? Много от тях си мислят, нали, че като си голям едър, нали, напомпан, и така това нещо, някакъв респект така мога да предизвиква и да плаши. А всъщност не знаят, че точно обратното е по-опасният вариант. Да. И така ли, но това е дълъг разговор. Димитър Бонев, ако беше министър на образованието или учител, какво би въвел в учебната програма? Професоре. Военна подготовка. Задължително. Защо? Защото всеки мъж, а измисля, че всяко момиче, трябва да владее късо и дълго оръжие, трябва да е минало през задължително през тази, според мен, изцяло възпитателна строга дисциплина, която има в казармата. И момичетата. И, нали, вече оставям на страна темата за това колко здравословно е да си всички да са известно време, 6 месеца или една година, абсолютно еднакви, да не се знае кой на кого е син или дъщеря и така нататък. Това много добре те слага на място и се вижда, че, нали, в една ситуация ти знаеш къде ти е мястото и се учиш на субординация, на подчинение, учиш се на уважение, на другарство, хубавия смисъл на думата. Това бих въвел. И също и вероучение бих въвел. Какви религии обаче, освен големите традиционни религии? Еми, православие. Православие. Да. Много хора питат. И моят приятел Данаил Илиев също. Какво ти предстои? Много фенове имаш. Къде могат да те видят? Могат да ме видят на улицата. Между 8 и 10. Сутрин ставам рано и ходя за кафе. Така. Обикновено. Предстои ми много хубаво нещо, което скоро ми хрумна. Реших да изпълня, така, докато ги слушах един ден, всички песни от моите трите моно спектакъла. И реших да ги събера на едно място и да ги изпълня на 27 декември в зала 1 на НДК. Яваш какво показваме на видео стената? Да. Новогодишния концерт. Поканих за гости Бобан Маркович, неговия оркестър. Също на сцената ще бъдат 6 страхотни певици и 7 музиканти, 6-7 музиканти, с които аз работя. И ще се радвам хората да дойдат,
ще направим концертни варианти на самите песни. А защо песни на учителя? Защото, нали, аз в ролята на учителя правя тия лекции. Не професора, учител. Не, професора е в Швъргало, а пък учителя е в, голямото в театъра. Да. Да. И, и така. Много добре. И кои са песните на учителя? Те са много, около 20-30 песни ще бъдат общо. Така отговаряш и на въпроса на зрителя, който пита за диск или нещо подобно, нали? Да, ще направим и диск, който... Но той първият диск, който съм замислил е с песните от спектакъла за сватбите и музиката. Питал съм те вече, какво е за теб България? Затова финалният въпрос, какъв да е? За какво би направил референдум? Светло. Доколкото знам, референдумите гълтат много пари. Също което аз съм много против също самите референдуми. Но, знаеш ли, искам да изкажа една моя болка. Аз вярвам, че големия проблем на българското общество е простака. И апелирам към властта, не към хората, защото хората се борят срещу простака и срещу простотията по свой начин. Но той не е ефективен. Аз апелирам към полицията и към властта в най-висшите й варианти да се вземат много сериозни мерки срещу хората, които нарушават обществения ред и движението по пътищата. Ето нещо, което да. Е изпълнимо. Абсолютно някакси... изпълнимо. Някакси... А мислиш ли, че има... Някакси го подценяваме това нещо. Да, говорим за катастрофи от години, за начина. Това е комплексащина. Той е до голяма степен взаимоотношенията между нас. Нали? Знаеш ли, какъв е големия проблем? Постоянно се правят някакви кампании, постоянно някакви хора известни, много от тях, мои приятели, познати, талантливи хора, се обръщат към обществото, към така наречените проблемни кръгове. Не пийте, не карайте с алкохол, не се дрогирайте, не дейте така. 20 секунди. Обаче, виж, аз винаги казвам така. Знам, привършвам. Аз казвам така. Тези хора не слушат вашите кампании. Дори да ги чуят по радиото, те ще сменят канала и ще се пуснат друга музика. Тези хора разбират само и единствено от санкция и от бой. Разбрахте, Камене. Много ти благодаря. Благодаря ти. Беше много драго.